Албано, човече, дойде с една лимузина 20 метра. И с едно палто, дълго, буквално до земята. Дойде и каза, няма да пея песента Феличита. Ще гостувам 11 минути във вашето шоу и ще, няма да пея песента Феличита. Аз казах, добре, не може ли 14 минути? Да, той вика, добре, 12 минути. Аз викам, добре, дай да не се пазарим за такива неща. Дай да дойдеш на гости да влезеш в студиото, пъше колкото там колко стане, няма проблем. Да. Той вика и няма да пее песента Феличита. Евгений, кажи, така ли беше моето момче? Така е. Я... Жестоко. Каза, няма да пее песента Феличита. Викам, добре бе, човек, няма да пееш песента Феличита. Повярвай ми, гостува 35 минути и накрая пея песента Феличита. Феличита. Браво, браво. Така ли е, Евгений?